Прибиране на домашна точка с 100% GPS. Настройката е зададена на 100% газ. Батерията малко е паднала на 12,1. Но, както виждаме, има доста прилична скорост. Пори водата. Лодки зонда. GPS и всички екстри. Ето, спря пред нас. Нищо не пипаме, както виждате. Това е круиз контрол. Максимален круиз контрол. Това хубава черта прави отзади права. Като опашка. И супер економична лодка. Значи прилична бърза скорост и супер економия. Сега ще я спра и пак ще я задам домашна точка, къщичката. Уникално. Както виждате, дистанционното е много компактно. С една ръка държа дистанционното, с друга ръка държа фотографията. С едната карам, с едната снимам. Само че тя в момента, какво да я карам? Тя си вари на GPS. Идеално прав курс. Честито на новия собственик. Сега ще дойде на домашна точка. Точно е тук пред мене. Ето, гледайте. Хе-хе. Браво. Който я получи, да хваща само големи риби.